И здравейте, хора, аз съм Зак 579 и добре дошли. Днеска сме с Даниекс, който е с най-страшния скин, който съм виждал на света. Днеска ще направим Ender Portal, приготвил съм си запалката, ножа, кирката и приятна вечеря. Няма да пипаш. Са, ще се върнем като... намериме място за нашия Ender портал и да го направим. Добре, хора, значи избрахме си място ето тук. Аз за какво направих тук на клибки на мен. Първо ще направим портала. Добре, бакни, ще запали. Не знам как умря. Като беше от това. Нали? Значи идва и ето го. Ето, аре фас най-сътвърди за пари бъни. Ето го, енде портала. Чакай, я добре сега. Аре, бабно, на 3, 1, 2, 3. Аз се бивам shift. Не знам защо. За да не паднем, ако сме на остров. Не е много приветливо място. Аз мисля, че става. Не знам. Не е толкова за високо споко. Няма смисъл за shift. Там има слонец с пясък, който аз искам такъв закапани. Лава. За сега не ми трябва. Не мога да вярвам, че съм в недъра, а даже ни не трябваше лава. Нали? Не знам дали има крепост, ще провериме, нали? Но за сега само ще погледаме недъра. Не мога да вярвам, че просто още от първите 4 дни в Майнкрафт вече имаме едни порта. Да. Защото всеки клип има по 2 дни, ако не знаете, хора. Или ако питате. Защото аз паузирам. Уй, газ! Имаш ли лък? Хора, ще се върнем. Връщам се в портала и ще се върнем след малко, когато си взема лък, бъде готов. Някакси, нали, просто някакси да оцелее, нали? Какво? Усуха. Как? Браво. Браво, момче. Това е Марти, страхотно. Мартин Делевски, субскрайб, благодаря. За Мартин Делевски се абонирайте, за Даниекс, подкрепите ги. Добре, сега ще се върнем след малко. Добре, хора, смачках гаста. Окей. Аз бачи, че снимаш. Да, и аз. Но видях рекордера. Видях рекордера и просто всеки. Са, взимам това за XP, а ти кой левел си? Нямам никво. Искаш ли желязна кирка, за да можеш да щупиш кварца? Да. Ето, за XP. Ти можеш с камен. Добре, имаш ли камен? Да. То може да изтърване с камен. Няма значение каква имаш. Просто се щупи да вземеш XP. Не искам да убия пигмена. Искам само да го глотна. Чао, пигмен. Ареста, Марти, веднага пожири пишеш една шега. Да ме размеш. Хора, научих си урока да не правя shift на това изродско. На този изродски пясък. Ето, ето аз разбрах защо. Когато той е по-нисък блок и когато набинете shift-а, може да паднете. Ето, когато се мързате, е така. Нали, като пристъпвате в един блок на този и падате. Така че съм си научил урока. Чакай, човек от 12 такова, вече съм към края на третото.
Да, я си казах да ти си третили вече. Да, там направих си на няколко стрели. За сега не е толкова зле. Нали, не е толкова зле спауна ни, но не е толкова добре, защото трябва нали, да проуча на къде има такова. Нали, къде има крипус. И да, и Мартин за втория сезон да ти кажа поздравления, да намериш диаманти. Човек, не прави такива глупости. Да ми обгръжаш портала, даже ти сложи от грешната страна. От тука трябваше да сложиш. А, е така е по-добра. Тука за какво го сложи, не разбрах. Да, хубаво е. Имаме 57 гравел или чакъл и още не знам дали ще се паднат още за такива за стрели. А, падна се. Страхотно. Хора, ще имаме много стрели. Сега. Научил съм се урока, нали, за повечето. Огледах какво имаме в нашата версия. Какво? Минах над лава и ми спря сърцето, човек. Лоша лава. Като мина на това. Човек, буквално блокчето на лавата с лавата беше над мене. И аз не знайно как оцелях. Сега чакай, че наистина е много страшно. Сега да знаеш, ако ме питаш къде съм, аз се експлорвам. Да знам. Тука въобще няма се довера на вас. Аз няма се довера на града. О, това е един от по-редките части на него. Не, нямам доверие. Страх ме ще ми свърши сърцето. Не, благодаря. Биваме шифта и главно нищо не направихме в този видеоклип. Кирката ми я няма. Искам да взема това кварц. Да, може ли да ми я дадеш? Може ли да взема? Дай ми я просто желязната. Плиз. Моля, чубанчо. Благодаря. Колко рани снимаме? 7 минути хора снимаме. Страхотно. Но вече видеото ще са до поне 12 минути максимално. Защото не искам да са толкова дълги. И човек, точно ето този. Експито на гаста от замина са си пак, понеже това е недъра. Аз скоро се... да. Скоро ще се приготвям да правя постройките, които вие желаете, така че почвайте да пишете. Стената на... Ето я тук, аз съм зад теб. Стената на YouTube ще се върне. Стената на YouTube ще я завърна по-късно. След на Ерикой си там, да кажем, 7-ми епизод, може би. Пак ще има стена на YouTube, така че почвайте да пишете позитивни коментари, за да може да се видите на нея. Аз ще пиша. Да, ама ти, ти си първо мой брат и второ. Искам да се видя, моля те. Добре. Искам да се видя на стена. Когато ще я правиш? Аз съм огладнял, така че хора... Абсолютно за сега не очаквам, че нали... това ме навреди. Имаш ли морква? Дай ми ги. Хора, значи сега искам да ви обясня нещо. Трябва да внимаваме в нея следващия епизод, ще майнингваме, защото... Къде тръгна? Не се байдам. Съм за зима. Почти свърши года, така че вече мога да влизам. Хора, така че преди да нали, преди да приключим клипа, моля ви, оставете по едно лайк, че абонирайте се за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така, може да напишете в Инстаграма. Може. Добре, може да. Нали. Да оставите по едно лайк, че да се сабскрайбнете за нашата бандичка Мартин Девски, Бърколака, Кирк 37, Емо Бабен, Повъгия 77, Бандитски, аз. И в стария ми влог канал очаквайте ново видео скоро, ще го снимам скоро, така че благодаря, че гледахте и довиждане!